Трябва сега кажи как се казва. Мерси, кажи ми как се казваш. How, your name? What is your name? Nyadawi. Where are you from, my little child? American. Do you know who I am? I am Uncle Scrooge. Ела ми превеждай, бе. Ела тука. Кажи на детето, скъпа мила моя. My darling, my sweetheart. Ние сме ни чичковци от България. We are several uncles from Bulgaria. Uncle Benz ли каза? Several. Several. Да. Правим странна музика. We making very strange music. Това и аз го разбрах. И сме малко крейзи. And we're a little bit crazy. Do you like us? Yeah. You are a very strange American child. Thank you for these good, beautiful, gorgeous flowers. Go to your mama and papa, because here is dangerous. Това е безстрашно американско дете. Ела пак, бе. Ела ми превеждай. Искаш ли да изпееш една песен? Искаш? You want to sing a song? You don't know anything? Тя те разбра, бе. Какво говориш 2 часа? Аз не помня никога. Ти си голям хитрец, бе. Ти говориш на български и ни излъга. Дай да вървим сега при майка ти. Се правим тук на маймуни.